Здравейте, приятели! Днес бих искал да ви покажа самопризнанията на западната пропаганда за реалната ситуация в Украина. Тя, разбира се, самопризнанието е под формата на обвинение към Русия, но наблюденията над процесите вече толкова време ясно показват, че когато Украина има някакъв проблем, той много бързо се приписва на Русия. Но, четейки между редовете, можем ясно да осъзнаем трагичното състояние на украинската армия. Ситуацията е следната. Само да превключа. Една секунда. Института за изследване на войната, знаете, пропагандна организация, която всеки ден обяснява чутовните успехи на украинците и разгрома на руснаците, но Излязва с днешната информация за поредните проблеми на Русия, но ако се зачетете внимателно, ще видите, че всъщност това са проблемите на Украина. Именно постоянните атаки на Русия принуждават украинската ПВО да се разпада, да се разтегля и да се. да не върши работа. Освен това, Друго интересно, което се е показва е, че а, 650 000 души били напуснали Русия след началото на войната в Украина. Това е очевиден опит да се внуши, че а, има проблеми с мобилизацията. Ето вижте, той заглавието е такова. Хиляди бягащи от мобилизация. Но истината е, че всички тези неща, които те казват, това всъщност са основно украински проблеми. Защото ето вижте какво става в, а, в самата Украина. Украински граничари избиват собствените си хора, които се опитват да избягат. Не само това, но дори вижте, дори BTV, неолиберална телевизия, признава, че цяла Украина се огражда с бодлива тел, за да се задържат хората на сила а, и да бъдат пращани на война. Тоест, по типичния този западен маниер, който познаваме, всички провали на Украина в момента се приписват на Русия и се внушава, че тя губи. Но истината е, че с подобно действие, всъщност, западните пропагандни центрове признават а, украинските провали. И затова такъв тип новини следва да се, а, да се следят, защото те ни казват за да реалната ситуация на войната. Войната, очевидно, това, което става, е следното. Русия оказва някакъв вид постоянен натиск. Очевидно, стратегията на Русия е да разруши украинското ПВО и заедно с това да разруши пистите, на които предстои да бъдат доставени изтребителите F-16. И по този начин да си реши този проблем. И понеже това очевидно се случва, вижте те го представят това като случващо се на територията на Русия. Че а, украинските сили продължават да атакуват руски системи за ПВО, за да се подготвят за F16. Всъщност истината е, че, а, че а, у, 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 Русия унищожава предпоставките за F-16, а не обратното. Сега тази цифра 650 хиляди е много манипулативна, защото тя премалчава 10 милиона напуснали украинци. Не знаем дали наистина 650 хиляди ще са напуснали Русия, но забележете, дори са напуснали това е след началото на войната. А след началото на войната 10 милиона са напуснали Украина. А стотици хиляди се опитват всеки ден да избягат от Украина, но не ги пускат. Т.е. дори самото обстоятелство, че някои руснаци успяват да избягат, показва колко по-демократична е Русия и как колко по-слаб е натискът хората да воюват а, принудително. Междувременно, да не забравяме това е интересен момент, че в Киев е убит американски дипломат. Казано по-просто руснаците не си поплюват. Сега обявено е, че Умрял заради прекалено високо ниво на холестерол. Надявам се, холестерола да не е чак толкова смъртоносен, защото и аз имам високо ниво на холестерол. А, но ясно е какво е станало. Такива американски чиновници, намиращи се в а, а, Украина, са специална цел на руските сирии. Доста такива генерали и офицери, включително френски взеха да изчезват. И сега и този получи инфаркт ли Какво е било? Естествена смърт? Естествено, че руската бомба е смъртоносна. Още нещо бих искал да привлека вниманието ви. Това е очевидно успешно ползване от страна Украина на жегите във войната. Но интересно ще има ли реакция от западното обществено мнение. Очевидно, че Украина ползва горещите температури и, и възможността лесно да се запазят горски пожари, за да го прави и ползва дронове, за да предизвиква пожари в Русия. В момента в Русия има много пожари, също както има и насякъде, но за разлика от на други места, а, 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 там има а, атаки с дронове. При положение, че а, тези атаки и, и тези горски пожари водят до изключително голямо замърсяване на атмосферата и до усилване на парниковия ефект. Ми е интересно, зелените човечета, които управляват западния свят, какво ще кажат по адрес на този тип използване на, на пожарите като военна стратегия от страна на Украина? Задавам този въпрос. И да кажа все пак накратко, да направим така обобщение. А отвратителното положение, в което се намираме, ние сме едно общество, което и ние сме виновни включително, което заставя хиляди украинци да воюват без да искат и ако не искат, ги убива. Това на какво ви прилича? Това цивилизовано европейско общество ли? Приемам, ако Зеленски има огромен брой доброволци, патриоти, които искат да воюват с Русия, добре, това си техен избор. Но милиони хора да бъдат въвличани във война по силата на мобилизационни закони от режим, който няма никаква поддръжка от народа, това е тероризъм, това е предателство. И ние участваме в това. И трябва да знаете, че руските войски, участващи във войната, почти всичките са доброволци. Там няма мобилизирани. Всичките са наемници. Докато при Украина 99% са а, принудително пратени. Кой е демократа, ми кажете сега? Кой защитава истинските човешки права? И къде е правдата? Ситуацията изобщо не е в полза на а, западното общество, а циничното поведение на. на... на западните медии единствено показва катастрофата на е, украинското общество. В момента пожари има и в България. Не можем да подминем този въпрос. Бих призовал всеки, който е там наблизо и може да ходи да помага да го направи. Въпросът защо години наред се повтаря едно и също нещо и накрая пожарите пак ни изненадват е риторичен и той съдържа вътре в себе си отговора за бутафорния характер на нашата държава. Ние, ние сме една измислена такава фиктивна държава без никаква собствена стойност. Защото ако имахме минимална собствена стойност, щеше ще поне от. Грешките на миналото, да се излекат някакви полуки и сега всички тези неща да не се повтарят. Най-малкото при нас не падат украински дронове, които да палят. Между другото, тук имаме един друг гав, който сме допуснали. Част от българските пожарникари в момента са в чужбина, да помагат там. Сега разбирам, че трябва да помагаме, но ако при нас няма пожари, при положение, че има пожари, а ние да имаме пожарникари в чужбина е смехотворно. Ситуацията, иначе, просто не искам да ви я цитирам. Координираме търсенето на водоноски, тъй като тук липсва вода. Търсим водоноски. Как може да търсите водоноски, когато пожара вече е избухнал? Как може такова нещо? Вече, вече домове на хора горят, България трябва да има военна техника, готова веднага да се включи, а не да почваме да търсим, когато нещо стане. Между другото, 100 БТР-а, които подарихме на Украина, вътре ако сложите по един пластмасов гюм 5 тона, ще имате 100. Най-лоши е цистерни с по 5 тона, да няма да са еквивалентни на пожарните, но ще имате 100 бързо сглобени пожарни. Един гюм от няколко тона струва 500 ля или 1000 ля. Значи слагате го тоя гюм вътре или отгоре върху БТРа. И имате още една пожарна. Слагате една помпа и ето и още една пожарна. Техниката е високо проходима, може да мина на Какво, къде са тези БТРи, които не били нужни на България и ги подарихме на Украина? И, и, те не ставали за армията, понеже имали ниска бронировка. Така шармията се занимава само с а, война. Ето това искам да питам. Къде са, сега когато гори България, къде са тези БТР, които можеха много да помогнат. Какво да ви кажа? Това е положението. Жалка смешна картинка, и на този фон всички политици се юрнаха да говорят за антикорупционно мнозинство. И забележете в това антикорупционно мнозинство кой ще влиза? Ще влизат ППДБ, ДПС, Доган, все едно Доган няма никаква връзка с корупцията, ГЕРБ, може би БСП, и тя ли няма никаква връзка с корупцията, има такъв народ, те Та дори възраждане, нали? като най-смешна част от всичко, аз продължавам да задам въпроса какво търси възраждане в коалиция с ППДБ. Значит, държавата гори, бетерите са в Украина, а ние търсим антикорупционно мнозинство. Политическата система е абсолютно неадекватна, но това не се отнася само до нас. Това се отнася и до Запада. И там се правят очевидни глупости и виждаме резултатите. Днеска коментар е малко по-кратък, за да не ви отекчавам. Надявам се, казах ви най-важното. Западните аналитични центрове по същество признаха тежки поражения за Украина. Благодаря ви за вниманието. Разбира се, ако искате да подкрепите канала, абонирайте се. Тук сега ще се появи Едно кръгче, където това ще стане най-лесно. Ще следим събитията и при нужда ще се включваме отново.